Професионална техническа гимназия Васил Левски, град Горна Оряховица, е училище с 104 годишна история. През годините от тук са преминали хиляди ученици и са намерили своя житейски и професионален път. Днес те са доказани специалисти в различни области. За да отговорим на непрекъснатото променяща се среда, предлагаме на вашето внимание нова атрактивна специалност. Специалност – спедиция, транспортна и складова логистика. Професия – спедитор, логистика. Какво е спедиция? Понятието спедиция обхваща широк спектър от дейности, свързани с организирането и управлението на превоза на товари от една точка до друга. Тя включва координацията на всички етапи от транспортния процес, като планиране, подбор на подходящи средства за транспорт, подготовка на необходимата документация, осигуряване на спазването на законовите изисквания. Спедицията има съществено значение за глобалната икономика и бизнес операции, тъй като тя играе ключова роля за ефективното и безопасно транспортиране на стоки от производител до крайни потребители. Основни дейности, които обхваща спедицията: планиране и координация на транспорта, избор на транспортни средства, подготовка на документация, митническо обслужване, застраховка на товара, складови дейности и управление на запаси, проследяване и мониторинг на пратката, консултантски услуги. Завършилите обучението си получават възможност за работа в български и международни спедиторски и логистични фирми. Те могат да се реализират в следните направления: логистика, управление на верига на доставките; транспорт, търговия, продажби, обслужване на клиенти; снабдяване, дистрибуция и производство. В края на обучението се получават диплома за завършено средно образование, свидетелство за професионална квалификация трета степен, свидетелство за управление категория Б. Специалност – автотранспортна техника. Професия – техник по транспортна техника. Основна цел на обучението по професията е придобиване на професионални компетенции за безопасно техническо обслужване, ремонт и експлоатация на транспортната техника. Завършилите тази специалност са най-търсените кадри от фирмите в автомобилната индустрия. Обучаемите получават професионална подготовка и усвояват теоретични знания и практически умения в техническо обслужване, експлоатация и ремонта на автотранспортната техника. Срокът на обучение е 5 години с разширено изучаване на английски език. Учениците придобиват знания и умения за изпълнение на следните дейности: извършване на диагностика, техническо обслужване и ремонт на автомобилната техника, планиране, организиране и контрол на дейностите по определяне на техническото състояние и ремонта на автотранспортната техника, работа с техническа и технологична документация, контролно-диагностична апаратура и приложен софтуер. Учебният план дава възможност учениците да придобият трета степен на професионална квалификация. Успешно завършилите могат да работят в автосервизи, пунктове за извършване на годишни технически прегледи на МПС, пътна помощ, автосалони, магазини за авточасти, фирми, извършващи дейности свързани с автомобилния транспорт и други. По време на обучението си учениците могат да придобият следните допълнителни правоспособности: ръчно електродъгово и мик-мак заваряване, водач на електрокари и мотокари в предприятията. Всички ученици безплатно придобиват правоспособност за водач на МПС категория Б. Мечтите са ваши, мисията е наша. Очакваме ви!